наказателното, кое? Хайде, хайде! Така, как се става? Сашка, ставай! Седни мирен, бе, Балкането, си, бе. Ако ти там ще си викна. Хайде седмицата, която казах да влиза. Леко да се раздвижи вътре. Хайде! Давай! Там да внимават това. Боги! Малко предвидите да пуснете шапки там да се удари. Хайде, де! Ай, стига толкова шак, де! Тя минава на крака ти, обръща се, нема да сложиш. Ни ми пука за нищо, ай така. Стечо! Живни, бре! Не знахте, вътре пълен тъшак, отпуснато! Айде, сериозно! Дошли сте на турнир, забавляваме, не сме, ще си правим гаргара с мене. На вратаря. Боби, върни си още назад. Айде, сериозно. Всичката ви работа е така. Почват мачовете или кавене. Дани, мини на върха на атаката, ще се чеши, където не е такова. Ликаване. Мека, бе, Амек! Викни ти малко стекна, това е вика. Чай да ви видя как топка. Има топка, не ви трябва. Не ви трябва топка, казах. Браво! Коя тръгна? Браво! Саймано! Ипо! Браво, топката! Хайде, минай тук, да става 7 човек, които съм казал. Хайде! Аз не къде така. Дай, направо колко ще загря. Аз и сега идвам от мача, аз Там бе, ама аз съм на мача, аз не давай, ай. Ела насам. Пазия. Браво. Сашко, ела тук. Ела тук да ви гледам. Живо здраво. Да, се едно напрежение, защото трябва да се бърза, да се играят мачове, нещо организацията куча. Давайте си. Хайде, лаче. На вратаря бийте. Марио! Нека те да си играеш, защото разместите рамка за разместите. Пътни ги докараха от стадиона, стадиона си ги разхвариха с Да ги загря. Колега, няма да стане организацията, знаеш. Аз не знам, че мача ме отложи, аз си прави ни сметки и не става, няма как. Ванка! Сядай, бе. Загреш, ти си загрял отдавна. Сега ние ли си играем? Опа, гледай тук, че ръката играе, еко! Колега, съдята, гледай тук, защото натискат ръката, се разправяш моя сайт и номер домани. Той ако се играе, няма играе. Давай, нищо няма, мани, аз се купа. Жилка, 2-3-1. Аз ще фърлям по едно око. Ти ще ги води. От сега едно не може. 1,20. 1,20. Да, тук си 5. Не, там е 1,20. Бързи мачо. Цак.
Kopa. Sada! Sada! Bravo, Roko. Колега, останавай! Не тук иде! Абе, Саше! Сторите штопката е! Как да вземеш топката, Иване? И като почваме, какво дай да я фърлим, да я махнем ли? Какво ни ти трябва ли? Как да вземеш топката, къде излита, бе? Да, излизаме. Излизай, Боби. Добре, топката, къде има против. Дай, Даниеле, там, дай, Даниеле! Пас! Браво, Стефи, Жоро! Стефи! Удар! Браво! Добре, Жоре, дай, Боби, поемаш и удар. Боби, върте. Върте, той е на остави до човек. Браво, Даниеле! Тръгвай, Георги! Дай, Денис! Боби, ти, Боби! Аре, по-сило играем! Дай, Колене, въртай, въртай! Ставай, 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 ставай! Не, бе, човек, бе, стреляй, ако ще мъчиш по този начин, бе. Просто подарък за отбора, бе. Ники! Валери! Засада! Играй, Бабо! Няма сигнал, засада, колега. Савица вършия! Рая, дойде, ако не сте. Пред тях Миро, Николай и Лазар. Миро, Николай, долу дясно крило, ляво крило Денислав. Добре, Денис! Кога? Айде, Жоро, да искаме топката. Денис, Трябва дай! да пребере топки и кажи колко топки им са. Обърни я на... Ай, хубаво, Денис, краката му фърле. Айде, Мина. Извади я. Добре. Ангелов. Абе, толкова си няма да мога да играе с нея, бе. Какво е паниш, бе? Браво, Боби! Добре, дай там! Играем, това е ръката. Удар! Добре, Георги, добре, това е, това е! Айде, Ангел, айде само те ми пак. Роко, бий го да не се обръща, Роко. Браво, Роко. Ако... Дай пак! Дай пак! Вратаря! Браво, Наско, Дани ти Браво, Бабо! Денис, остани! Дани, хайде! Браво! Браво, Жоро! Браво, Жоре, ставаме, гледаме топката, айде, всеки до човек! Айде малко по-сериозно отзад, ей! Айде до човек! Жоро, зад теб, внимай! Боби, мини назад! Мина! Дани, айде, Роко, човека! играй с топката! Как я пускате? Кирия, спокойно! Пас! Дай! Давай! Дай! Даниеле, поправи се, Даниеле! Дуспа! Колега, Давид, събери! това е много на... Събери бригадата! Той е онова, да. Дай, сега да това го дръпни малко назад. Колчи. Пак! Айде, бе! Браво! Жоро, гледаме топката. Браво, Алекс! Да. Още малко да. Дай. Дай. Още бе. Айде. Ели ще се стегне, ще играе. Ели ще побива. Ти е шанс по Айде до човек. Дай-ка. Браво, пас.
Супер, Коле! Зоре, потъча се ми, че си Ангелчо, играе. ти си, не Рок! Ангелчо! Роко, стой! Хайде, се! Запусни се сам! Браво, Ангел! Връщай, Тояне, връщай! Йони, давай! Хайде! Жорка, как върват? Боби към мен, Лидер. Колега, върви ли, май? Айде! Връщай! Той начин на баща му. Ангел ли скача? Да! Играем! Да вървим, пас Боби! Браво, обърни се дясно, Георги Гей! Браво! Браво, Георги! Добре, браво! Жоро, центрира! Боби, остани! Денис, влез! Даниел, Алес, гола! Кристиян, ай! Види го, какво е подлагане, това е резултата да може да чуваме атаките, аз тук резултат не ме интересува. Даже ни го броя, ама като има фал, нали, види го да мога да Добре, успеят моята. добре. Стой така, Марко. Айде, Жоро, ти си там. Всеки до човек, Дани, средния, Дани, 80. Даниеле, напред, бе! Боби, вътре в тяхното наказателно човек. Жоро, ла... Добре, браво! Хубаво контролиране, Давид, гледайте се, Дани! Вътрешния, гледай то. Браво, Георги. Пас! Хайде, удар! Пас, супер е! Добре, добре това, добре това! Командвай! Марко! Денис! Уян се двамата са Айде, Ангелов, ти си! Ангелов е не! Ангелов, влез средата, помагай! Браво! Типеров, дай! Така. Айде, Типеров, взема. Браво, Стефи! Дай, играем, айде, няма нищо! Жоро, дай! Добре, ай там, дай! Оян и Денис да останат. Айде, вкус да силаме с глава, играем! Супер е! Рока ти! Ай, Ангел, сега потъча да тръгне. Потъча! Типеров е там. Браво! Браво! Типеров, хайде играем, не дай говори. Хайде, целя дрибъл, целя дрибъл, атакуе вратата! Запише никой. Въпросът е да се научите. Къде фол, как да я завърти, как да я стреля. Веднага след това нещо. Дай Денис, Марко стени. Браво, Кристияне! Дани, сега ти го вземи, Дани! Браво, Денис, супер е! Остави топката, Мартин ще я вземе. Връщай се на позицията. Браво, Денис! Аз колко път си побивам от техника, каква си надгоре. Няма да се лъжи, обаче в турнир с някой на минуси винаги. Аз моите излизат блъскано, тясно никой не изгони. Боби, Тоя! Аз убие! Айде, момче! Удар! Лаво, дясно, дай! Жоре, добре! Не, дай, издрите на топ. Не бързай, няма нищо. Дай, Марко. Браво, Марко.
Може, ама, готово. Ръко гърба! Давай, шути! Или пасти! Пас! Се пускай, ще правиш ти, бе! Браво, колега! Браво! Абе, като уже до старка. Завърши я! Завърши я, Пикеро! Ясно, ясно. Ма как си искал да дадеш на Ангел? Това е подходът ти е за удар, как Ангел ще я подава по този начин. Айде, няма нищо, обърнете се. Журка, голова има ли? Горе, Алек! Кристияне! Ела тук на центъра, бе! Дай му пак и тръгни! Това ще взема. Играй! Браво! Алек, биеш бе, биеш бе! Давид, биеш! Пас! Добре, Мартине, добре. Да. Бояни Денис остават. Димитров, ти си. Центрирай. Марти, дай на Димитров влез да скача. Айде, искам да имаме полузгла. Мартине е първа, Даниел втора. Засили са, засили са. Бояни, поемаш. Прия да видим кой мога да стига. Никой. Никой! Още беше вътре. Браво, Георги! Супер е удара! Добре си, Марти! Айде, Пикеро, сея! Топката! Прия, Крис! Крис! Дай хубава, бе! Дани, остани на Денис на място! Дай Димитров, дай Димитров! Дани, върни! Дани, ти си! Ангел, предложи се! Дани, хайде, Дани! Оттъча! Колега, коя минута? Браво, браво и на Стефи, браво и на Роко, браво пичове! 11. 11-та! Стефи, взимай, Стефи! Жорка, няма проблеми, не? Димитров предне. Пазва се, правим двоен. С Марица, бе, Лазаре! Димитров, гледай! Добре, дай дрибал! Алекс, потъча! Дани, остани! Дай, Мартин, дрибал! Пребуте, дрибал сам. Дай един на един, айде! Браво! Пас! Браво, Мартине! Първия пас, Марти! Георги се чака сам. Давид, как си? Давид! Човек! Станков, без човек! Дани, без човек си! Браво, Марти! Марти! Ай, стигай. Айде, свърши първо по време. Идвай при мен, Ребека.
Колега, 20 минути ли свири? Браво! Пас, Георги сам! Една минута, май. Една минута. Айде! Браво, Димитро! Свири, стига. Така. Вие къде тръгна? Отиваш се облекават си, имаш 3 стека вода. С Ангел, Алекс, Крис, той нещо. Отивате, взимай 3 стека вода. Бягай. Съблекаването. Аре, Дида. Благо! Оп! Втория матч, една да ви почвам това. Чакай да видя. Сега програмата е много сложна. Не, Жорка! 12:40. Да. Браво! Браво! 12:05. Браво, браво! Да, 12:15, Жоро. Все почва 12:15. Кой вкара? Марто зад него си мини да те спокойно. Той иска Дани назад. Браво, Дани. Бабов, ти си двойно. Дай му и тръгни. Добре, Дани. Ми, Нали си го снимал? да, то трябва да сяда спре и да го върна, иначе си беше според мен редовен. Няма гол! Няма гол! Как няма гол, бе? Айде, играй, бе, няма нищо, спокойно, бе! Спокойно, бе! Боре, гърба, Боре, не дай се фърляй там, Боре! Боре, Ники! Бабов, двама човека чакат вътре. Там може да я подписи да я подаде. Да не минава, не да мина. Денис, по-бързичко, няма по-бързо топката. Стойчо подаване иска да играе. Марко пак каза, Дани, внимаваме там, цяла, отстъпваме. Калене, още назад, още. Колегата на камерата вика, че когато го дошли Браво! Аз не го видях. Добре, ай само. Браво! Георги имаш! Браво, Максим, пак Максим. Пас, да не се морим, браво! Супер, айде Бабов! Ангелчо, Удар, Дени! при паса тръгваш. Браво, Боре! Дени, браво! Еко! Николай! Браво, Стеф! Пас, Стеф! Пак, Стеф! Ще се силно с него. Браво! Червено! Още една вода. Мини се сеза. Снимайте вода и пише. Откача, кой предлага? Ангелчо! Боре, хлоп, Стеф! Пак си ти, Стеф! Браво! Червено! Червено, сте на борти! Стани на борти! Още да случи да фърля! Мини напред, където е камерата! Предложете му следящите! Каляне, няма никой отзад! Боре! Браво, Дени! Айде, поздравей да! Боре! Не се хвърляй толкова напред! Боре, дай! С Николай двамата не си разпределят, играй с него! Идвай при мене червените! Дай, Ангелчо! Не се чуди! Сядай при мене, как свърши мач? Айде, завърши! Боре, давай, Боре, газ, Боре! Николай, газ! Слада!
Това е лесно като как ти му даде идваща тренировка! Сядайте, ключи. Това е лесно, когато не искаме да имаме на тренировки, нали? Че било капнало вода! Ангелчо, избягай. Кой ни е гледа? Иване, гледай, Иване! Стопа на пола и ти обисна! Средния! Еу! Стъпи му здраво! Ангелчо, кажете се там! И натам потъча, така, Това е един кашон. Отгори ръцете! Знаеш ти, че са по-голями, Сашко, какво ти интересува? По-смислен въпрос. Защо бях? Защото така. Тротни, отивай навътре, бе. Ангелчо, бягай напред, бягай, а? Ники, айде ме вземе на топка. Браво, Лазаре! Браво, Лазаре! Да. Ама как да няма 20 номер само от мене ми гол, сега признай го! Абе върни топката си, ако пусти, аз съм на линията, бе! На някакъв родител ще вярвам аз! Той мога да се не съди, чако и това ще вярвам на родител! Ирен, гледай от това страна, ще гледам от тази страна! Ангеле, гърдине е правилно! Я свириха! Ангелчо! Гърдира е правилно! Мило, в една линия се парите, Димитров. Какво правите един човек, който си е по-гъс? Даниеле! Айде, Миша! Гърдира! Значи, говориш ръцете така, никой не може да не може. Чуваш ли? Миша, дай по-назад, Миша, остави. Тръпни напред, тръпни теж дойде. Мило, дай назад ти. Петко, айде напред, Петко! Ангелчо, тръпни напред, теж ще дойде си на някой къде се не съди чак. Това е без зала, няма да зала. Къде бе, къде? Вижте, ево на сега, ево, скрите е леко, Ангелчо, ходене не става. Йока, бути напред, Ангелчо на върха на атака. Дени, хайде, Дени. Мирославе, вкарай малко на тази вратаря. Ето, Гърдирея. Там. То ли няма? Гилчо, то ли няма? Гърдирея, свали си на теб си я свали. Ела насам. Ангели. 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 Ела насам. Дени, как си, Дени? Дени. Давай. Бързай. Гърдирея. Конкурирате. Браво. Браво. Браво, момчета, браво. Стояна,
Ето! Ангелчо, Миро! Манчев! Това е средата на калковата линия, не средата на защитата. Излезе отстрани! Айде на по 2 сега, дрибъл! Браво! Сам! Сам! Браво! А, момчи! Чиристо пак! Браво, Дениславе! Ангелчо, супер! Хубав пас и веднага пак да искаш. Тренер, каза за после кафетките да се върнат и си. Вземете си ядене всички. Всеки да взима ядене. Всеки да си вземе ядене. Иване, Няма да сядат, правата е. Пак, Дениславе, пак! Виж къде отиваме, бе? По-добре. Спяна, Иване, иди се. Двама! Боре, дай, Боре! Иване, извита на топка на посоки, ако оцели някой. Никаква идея. Да знаеш. Ники, не си се срещнал с топката още. Чуди се дали е кръгла, квадратна, а цвят да си оцелил по абсурд. Ангелчо, дай до края, не се отказвай! Лазаре! Ей, Лазаре! Я по-сериозно е! Бърчета ще ми прави! Влизай, Димитров! Аз ти казвам, че ти разпочваш топката, ти ме ти прави. Николай, при следващото отсъствие на тренировка писана 5 минути преди това, отпадаш от мачовете. Ти не ходиш, момче! Качи горе, Радо, към него, Ради, давай, към него. Тренирам аз вчера, прикапало малко почивка. Ангелчо, еле, Ангелчо! Трупаме минути, само трупаме да ни навикат. Срамота! Кой ще иска тази точка тук, айде? Върви се. Тръгвай напред, тръгвай се. Сам. Сам е. Добре, седиш, настъпи и се обърни. Ради, мирите е, бе. Дай, Радо, дай топка, Ради. Айде, дай камерата! Дай камерата! Барей. Браво, Боре! Браво! Браво! Сядай, мой тумче, защо? Защо са плоските? Защо са плоските? Мите! Спокойно, Радо.
Играй! Мило, побърни се към тяхната врата. Ей! Хайде бързо, Матче, плюс! Пускай! Давай сам! Сам! Излезай! Ей! Лилов! Къде къде отиваш там? Хайде! Ей, Петко! Ще излезеш пак, чуле! Играй! Сдавай, Миша! Разигравай! Ради, обърни към Лило, бе, защото блъскаш там! Море още! Добре това! Дай напред, Дима! Дима, Дима, ела! Дима, дай напред, Дима! Дима, ела! Дима, Дима, Спядай, излизай! Дима! Вземи това и го дай на тази. Давай, давай! Оли имаш ли кача? Лилов, давай с Радо! Върви се към вратарка, идей да бърза! Петко! Аре, бе, Димитров! Аре, бе! Точно! Браво! Тръгвай! Сега! Сам, аре, Мише! Давай, давай! Добре, се тръгвай! Тръгвай сам! Сам, Петров, и те бързай, бе! То бързаш! В крачка го пащаш! Давай, тръгвай! Пас! Петров! Пуши! Миро! Една топка! Като я отиграш, освободи! Лазаре! Мисля, къде ги гледа? Кога ти ги показах? Николай! Когато ти играш една топка, ми дигни ръка да видя! Споре! Айде малко повече агресия да караме! Борко! Стоп, Крис! Стига, бе, Борко! Тягай! Аз си малко поливре! Ще обърни се спокойно. Дай, не, влизай, бе, Вижте играта първо!
топка, бе, Миша. Миша, и тебе ще иска. Айде, открий са ти, бе, маче. Денис, ти излъпна бе! Това е мой момче, победи я напред тази топка, бе. Иване, да си ме чул да разрешавам да се вадят топки от сака. Да си ме видял да разреши да извадиш топки от сака. Сега ти му смятате топки. Вибери една топка пред тая. Как почва мача. Рош! Рош! Сам, Радо, сам! Ради! Ей! Пак към него!